И ти ли имаш тези пъпчици? Ако не знаеше, образуват се, когато мъртвата кожа и омазняването се насложат в порите ти и въпреки, че може би ти изглеждат безобидни, могат да се превърнат в точно такива неприятни пъпки с времето. Ето ти топ 3 продукта, които можеш да използваш, за да ги премахнеш и да предотвратиш появата им отново. Първо и най-важно, трябва да започнеш с чиста основа. Затова и двойното почистване е задължително. Започваш с почистващ олио като това, за да премахнеш мръсотията в порите в дълбочина, а след това почистваш с лек и деликатен лосьон, като този, който ще отстрани допълнително замърсяванията от кожата ти. Следващия продукт, който е задължителен, е ретинола. Ако все още не си го изпробвала, време е, няма да съжаляваш, сигурна съм. Той забърза процеса на възстановяване, както и подпомага допълнително да се премахнат замърсяванията от порите ти. И ето ти и трите продукта, които са ти нужни за пълна рутина, с която да се справиш с този проблем. Окей, време е да ги изпробваш и няма как да не забележиш разликата. Последвай ни за още много интересни видеа и ни напиши в коментарите, ти пробвала ли си някой от тези продукти.